Една продукция на Music Fame Production. Jesus, поздрав за Асен и братя Димитрови. За завистливите няма място тука! Асен Боса казва: ако Бог на мене дал 5, нека на вас да даде 10, но вас ще ви чувъркат моите 5. Завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Асен казва: завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Асен казва: 5 като моите понякога струват повече от чуждите 10. Защото не е важно колко пари държиш, а как ги въртиш. Някои имат много, ама не знаят откъде им идват и къде им отиват. Аз може да съм с по-малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз умножавам. И накрая да се гледа колко си имал, а колко си направил. По-далеч от мене да седя слабарите, да се давят фитрики. Вие не спряхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Хайде, хайде, хайде! Брата Димитрови ви казват: бразнете се още, злобата ще ви довърши. Има да се учите от братка Асен. Кажа да бъдете мърши. Един от вас да излезе истински човек. Завиждайте ли, ние ще си правим нашия кеф.